Здравейте, зрители на YouTube! Днес ще ви... Този клип малко ще е смотаничък. Така ще покажа две неща. Първото ще ви покажа за Лего Ninjago. Второто ще ви кажа утре или по другия ден ще ви покажа клип на FIFA 10 Ливърпул срещу Барселона или Реал Мадрид. Под коментарите напишете срещу кой да се бия. Ливърпул срещу Реал Мадрид или срещу Барселона. А пък ако вие не ми отговорите под коментарите, който моля ви се отговорите ми, ако вие не ми напишете под коментарите, ще играя Мики Маус на колко си години. Така. Но не е ясно дали ще правя този клип, защото не знам, баща ми дали ще ме съгласи да го направя. Т.е. дали ще се съгласи да ми държи камерата да снима, защото Томито братовчетка ми се тръгна, пък тя ми държеше, ми правеше клиповете. Така, казах ви новината, сега да ви покажа и моят робот от Lego Ninjago. Готови ли сте? Ето и него, тъктарта. Малко ми прилича, че робота на Данта Нинджа, но всъщност не е, защото вижте. Тук пие, има шапка, работи. Труден беше за загубяване, 250 части беше. И така, чекайте, че тук малко кръка му. Ще го спра на пауза да го правя да не падне. Уайт! Ето го и него. Че не умира. Така, зрители, много съм добър в FIFA 10. Радвам се да ви... Тоест, като гледате клипа, ако защо го правя, моля ви се отговорете ми, моля ви се напишете ми Барселона или Реал Мадрид, трябва да знам. С Ливърпул ще съм. Така. Дано да ви хареса. Много работя, знам тактики. Не е ясно дали знам тактики, защото, как да го кажа, гледах от един уебсайт и не съм ги изпробвала, дали ще помогнат. Така, чао. Чакайте. Не изчекайте малко. Чао.